И сега, както сме си на сериозната вълна, нека го поговорим за българската гейминг индустрия, както казва Влади. Искам да кажа, че това е абсолютната помия. Абсолютната глупост. Това е много отвратително нещо, което трябва да го забранат поне в 5-6 щата в Америка. Значи, когато хората говорят за гейминг, се сещаме за хора, които снимат клипове. Когато говорим за гейминг в България, се сещаме за хора, които взаимно се мразят, взаимно в същото време се опитват да се копират и взаимно в същото време се опитват да правят мазно, гадно на другите, да са по-добри от другите, обаче не просто да са по-добри от другите по някакъв начин, ами да бъдат нали, по такъв начин, че на другите да им е гадно. Не е важно на мен да ми е добре, а на тебе да ти е зле, така беше поговорката. Обаче това е много гадно в България. Всеки ме вижда мене и оф, това бати букука майната си е, бати нещастника. Ами това, че съм правил нещастник в клиповете, не значи, че наистина... Да, в смисъл наистина може да съм нещастник, обаче... Това не значи, че наистина съм някакъв такъв арогантен. Да, може би съм и арогантен, не знам как мога да се оценя, но не съм като в нормалните простоти, ето снимам чак толкова арогантен, чак толкова да псувам всеки. Така че, да, ето напоследък толкова много хора са ми писали да им помагам с това, да им показвам клиповете някъде, да ги харесвам, да ги коментирам, че да ги видят повече хора. И да, ако някой направи нещо сериозно и е качествено и на мен ми харесва и не е просто някакво хлапе, което от вчера снима клипове и се научил как да работи с фрапс и едва му конвертира, нали? Ако е някой човек, който ми изглежда така сериозен, който има някаква нещо свежо в него, развитие, аз... Ако ми видите канала, вижте колко много клипове съм харесал на каквито и да е хора, не само на български геймери, дори има. Дори попадам понякога на лайвстримове на някакви други пичове от други държави. Виждам, че имат малко харесвания, гледания в YouTube и каквото и да е. И им харесвам и коментирам клиповете. И това, в смисъл, не го правя само, че да ги видят повече хора, просто наистина, защото ми харесват клиповете. И бих искал да ги споделя с вас по някакъв начин. Ето, например, сега има един пич в YouTube, който качва на английски, сега искам канал на английски, той не е българин. Той е... Как му беше канал? AK Gaming или... А, не, така му беше лайвстрима. Stitch Place, всъщност му е канал в YouTube. И пича наистина прави качествени клипове. Даже бих си позволил да кажа, че има много по-добър контент от повечето известни идиоти в YouTube. Нали, аз нямам нищо против PewDiePie и другите известни, обаче... Не знам, просто PewDiePie не е от хората, които са ми интересни за гледане, както може би аз не съм интересен на повечето от вас. Не ви обвинявам за това, аз не правя клипове да съм интересен на всеки. Аз правя клиповете, за да се забавлявам аз. И ако, нали, ако на вас ви е забавно, окей, пак казвам, нали. Трябва да видите канал на този пич. Има добър контент. И има 400-500 абоната, което е някакво нечестно според мен. Има хора, които имат по 1 милион абонати и въобще просто не ги слушат тия абонати, разбирате ли. И не само абонатите, гледанията. Аз не мисля, че някой, който е самоуважаващ се човек, може да оцени контента си по абонатите. Не и само и по гледанията, честно казано. Не може просто да виша, той има 100 гледания, той бати буклука. А, той има 100 000 гледания, той е много добър пич, всички го гледат и му се кефат. Ами, не. Не е така. Просто хората днешни дни се опитват да пробиват по някакъв интересен начин в YouTube и където и да е. Българите го правят по един жалък начин и това много ме дразни. Примерно, влизаш в някакъв Minecraft сервер и админе, абе, става ли да ти прата няколко SMS-а, че да ми рекламираш YouTube канала някъде в сайта си, в сервера. И той админа се навива, разбира се, защото всичко за паричките, разбира се, в България. Всяко едно левче от малките дечица, дадено за SMS, е много важно за сервера на Minecraft. Това е важно да се спомене, защото има много такива сървъри, които са само направени, не за да им е забавно на хората и да играят в Minecraft, направени сървърите само за да се взима пари от тях. Ти влизаш в някакъв сървър, за да се регистрираш, плати 10 000, за да чупиш едно блокче, плати 10 000, за да си вземеш къщата, плати 300 000 лева, човек. И разбирам, понякога хората, дето правят сървъри, го слагат това просто за защита от разни грифъри, за да са сигурни, че хората, които играят в сървърите им са постоянни, че няма да има разни такива
тролвания, просто че ще си бъде качествено игрането в сервер и всичко ще бъде окей. Има такива сервери, наистина. Но има и такива сервери, просто които са направени ето така. И точно от повечето сервери стават известни някакви хора в YouTube и където иде. И не можеш да кажеш, че контента има някакъв хубав. Не. Друго нещо, което ми прави впечатление, напоследък много хора в YouTube стават известни поради една и съща причина. Молят се на абсолютно всички известни или каквито и да е хора, дето снимат, да им рекламират профилите, да ги слагат отстрани в сабоксовете и така нататък. Значи ти, ако си ми интересен и ако аз те видя по някакъв начин, някой ми прати твой клип, някой фен или нещо подобно, аз си видя клипа, аз дори няма да те чакам да ме питаш да те слагам в сабокса ми отстрани. Просто това няма да стане, разбираш. Но аз разбирам да сложа някой, ако сега прави хубав контент, не нещо хубаво, молиме човека, окей, слагам го отстрани, виждате го и така, има някакви гледания. Обаче, да има някакъв човек, който да моли абсолютно всеки за едно и също, точно за това, това вече си чиста профсия, човек. Това е абсолютно глупо. Значи или се молиш на един-двама човека, но на хора, които не знам са от един жанр или нещо подобно, но се молиш на абсолютно всички в YouTube, не става. Не ти прави чест просто. И после да се правиш на вижте ме кой съм аз сега, нали? Защото им, ето например Петър Бест, заради шоуто, което участвам, аз Пар Кухината и така нататък, стана известен, защото аз съм му харесал клиповете и снимал и клип с нас Петър Бест. Обаче, не знам, той наистина е питал доста хора, за да му участват в това, в шоуто. Не знам дали ги е молил да го рекламират или нещо подобно, не мога да кажа, не съм Петър Бест. Но не е станал надут. Защото има хора, които като станат, нали, като дарат 1000, вече сме надутите, вече сме големите, вече сме голямата работа, майна. Не, ти си пак същия дришло, просто имаш 1000 повече абонат, това не е нищо повече, нали? Но искам да дам пълен респект към всички хора, които са успяли от абсолютно нищото да се развият. И хората, които без да се молят на който иде правят клиповете, така. Това е ево ви прав. Вие сте хората, които ме вдъхновяват. Аз лично така съм започнал и едно време нямаше на кой да се молиш да кажеш, ева ме рекламирай тук. Но сега вече така всичко е променено и всичко зависи от шибани пари и глупости. Но едно интересно нещо в BG Gaming е, че в YouTube, нали в YouTube, как го кажа по-точно, че в другите държави, геймерите, които снимат, постоянно хората им дават доброволно някакви неща, даряват им пари в PayPal и такива неща, но в България това няма да се случи. На мен никой не ми се случва, разбира се. Някой да ми каже, о, ти си ева, ти пича човек, но ми харесват клиповете ти, сега ще ти дам така 5 евро да се почерпиш, си купиш някоя яка игра да снимаш. Никога нищо не ми го е казал това. Но не знам какво друго да кажа, просто нивото на българският геймплей е много ниско. Не искам да го отричам и е абсолютно така. Всички, които гледат, всички от зрителите, почти всички, са са някакви от 12 до 14 годишни повечето. Което е някакво гадно и по този начин не се вижда някакво сериозно развитие. И да, това, което исках да кажа, сега не ви казвам тук дарете ми пари, не ми такова рекламирайте ме, нали, обясних ви за това, за което говоря сега в BG Gaming, това, което ме дразнеше, това, което ми направи впечатление, абсолютно всичко, за което нали, можех да кажа.